centurile de siguranță sunt cuplate, motoarele și spătarele scaunelor sunt în poziție verticală, iar parasolarele sunt ridicate. Vă reamintim că telefoanele mobile se vor sunat. Aș vrea să opriți, mai două secunde. За моя нещастие. Човек, колко не се понасахме с него. Откакто казвахме, не сме се чули думичка, не сме си такова ли, мисля, че се блокирахме цяка. И се намираме в самолета. Не, ние имахме история от преди това. Еми, той е да кери плеер, не знам как да ти го обясня. Това е малко комфортно самолетче, което прилича на автобус. И на двамата ни се спи. Намираме се на летището. Е малко притеснително, че ето това е кривото. Това е кривото. Тяхме до Букурещ. Кривото ни. Така че положението е много страшно. Ако случайно стигнем до Румъния, ще ме по-одно от тях. Ще се видим с вас отново. И ще кажем допълните неща. Само кара да си вдесе телефона, така че е добре. Какъв съм ми шок, вместо да снимам тази, да питам ти колко пари изкарваш? Ти на колко си години? Така, Пичо, оцеляхме. Марто също оцеля. Макар че оцеля едва. Ето сега, може да видите, да, това е самолетът, който кацна с носа напред почти. На нашия много опитен румънски пилот. Някак си го изправил в последния момент. Ама това е хубавата ми част, така че трябва да се вижда само хубавата ми част, всичко е преценено. Ето тук явно спират други такива тарикатски летящи автобусчета. Цяло полет мине добре. Това клипче се записва някъде 45 минути след първото. Да, той е Марто ги проспа така стабилно. И по някакъв начин постоянно зум имам. Ще отпущавате. Сега отиваме да видим кой ще ни посрещне и на къде ще ходим. Вземи топ шофьор с клас и ни закара в грешния хотел. Това не знам дали някой съм го разказвал на Бога. Даже мога да ти покажа къде ни беше хотела и къде ни закара. След това го бях намерил и само си го намеря на картата. Тоест ще ходим към хотела, знам на къде ще ходим. Ще покажа стата ни. След това ще видим как ще процедираме. Съдявам, че това не е заключен. Миналия път ви беше заключен на стата? Аз не заключих. А, ти не? Заключих, да. Явно има много истории в този покорещ. Първо ще се запознаваме с тях. Стават ми още 50 на дни тук, така че очакваме ви с не чак такова нетърпение. Здравейте, пичой! Погледнете вашия стример. Сега погледнете мен. Вижте отново вашия стример. Обратно към мен. За съжаление, вашия стример не е мен. Но може да изглежда като мен, ако си купи яки чила. What the f***? What the f***? Аз това не го познавам. Нямам идея, но тук нямаш кем бе, забелязваш ли? Аз това не го познавам, не знам. Що не го познаваш, срам те от него? Защо бе, човек, бе? Виж колко character development има за последните 10 години. Това е позитивно нещо. Казвам, тогава е бахнал. Не, пичи! Нека се отнесем сериозно. Към казвам се, пристигнахме в нашия хотел. В момента сме в стаята. Ще седим в този хотел до първи. На първи ще се изнесем и ще отидем да живеем в квартира. Намираме се с... Сега ще разбереш. Тем близо до офиса, така че транспорта ни ще бъде пеш. Хотелчето е доста готово. Сега ще ви покажа стаята. Беше бардак. С стъклена баня. Тук може да видите моето малко катунче вече готово. Лилца, там. Гостъркун си. Да бе, ще разбереш. Windows Movie Maker не работеше. Едитвах воя късно през нощта на Камтасия. Камтасия го преба. Беше крадена Камтасия. Къпе, огът. И наблюдаваме гледката през нашия джамец. Като цяло за сега буква. Награда. Разбрах. Ти са пластмасови. Те не са като нашите пари. Ще го измисля. Няма нищо. В интернет действат от уверен човек. Така че всеки един момент, когато има стрим, можете да видите там. Общо взето всеки ден, когато има LCS, толкова има LCS, ще го кастваме до края на стрим. Така че пичо, това е от мен за тази вечер. Пожелавам ви всичко най-добро и ще се видим с вас утре.